Гостът в студиото ни е Любомир Желев, балканският анализатор на телевизия СКАТ, с когото ще разговаряме за ситуацията в Либия. Здравей, Любо! Здравейте и на вас, вашите зрители! Турция се разпорежда в Либия като със своя колония. Това говорят събитията от последните дни, смяна на министри, посещения, среща... В Анкара, в Триполи. Най-новото. Най-новото, условно да кажем, от 17 август. Значи преди две седмици, нали така? Да. Тогава беше извършено съвместно посещение в столицата на така нареченото международно признато правителство на Файез ал-Сарадж Триполи на турския министър на отбраната Хулуси Акар, заедно с началника на генералния щаб на турската армия и чуйте добре, и заместник министър-председателя на Катар и министър на войната на Катар, които бяха приети там на най-високо ниво в Триполи. И резултатът е следния. Всъщност темата там, само да кажем, обсъжда на кризата в Либия и обстановката в Сирия. Нали така? Това е за Москва. То е друго. Да. Ние говорим за 17 август, преди две седмици. А това в Москва е от вчера и онзи ден. То е от най-новите събития. Това е най-новото, събития. Да. Ще се спрем и на този момент. Добре, а каква е темата на това посещение на високо ниво? Това е окончателно Либия предоставя своята територия на Турция с помощта на парите на Катар. Резултатът е следния. Разположената на 140 км западно от столицата Триполи военно-въздушна база Латие се предоставя на Турция. Тя вече там е разположила радари, зенитни комплекси, безпилотни ударни летателни средства и става турска военно-въздушна база, съвсем близо до границата с Тунис. А най-важният резултат е, че аспирациите, няколко месечните претенции на Турция да овладее военното пристанище Мисурата на брега на Средиземно море, което се намира почти на средата между столицата Триполи от запад и Бенгази, където е маршал Халифа Хафтар, на изток, близо до египетската граница. По средата това е много важен стратегически морски пункт, откъдето могат бъдат контролирани всички комуникации в Средиземно море, в Централно Средиземно море, не в източното. Тоест в случая да разбираме, че Турция има най-голяма полза от това нещо. Това пристанище става турска военноморска база, където постоянно ще бъдат дислоцирани турски военноморски съдове, ще бъдат изградени структурни обекти, радари за наблюдение, зенитни ударни средства за ПВО, складове и така нататък. Мисурата, това е най-важният стратегически пункт на Либия. Оттам се извършва и част от износа на добития петрол и така нататък. Мисурата става турска военноморска база с парите на Катар. Това е резултата от посещението на тази двустранна делегация турско-катарска в Триполи. Ние имаме едно покритие, където много добре се вижда с фолклорните си дрехи, така традиционните арабски дрехи, министър на отбраната на Катар, който се казва Халид бин Мухамед ел Атие, заедно с турския военен министър Хулуси Акар, Акар и началника на турския генерален щаб. Момент, само това е първото покритие. Не първото, най-накрая. Последното, добре. Да. Ей, сега го настроявам, колеги. Може да продължиш. Излезе ли? Да. Да, този с арабина се вижда много добре, нали? Да, а това е, което виждаме, посещение в координационния център. Да, ето, този с арабски дрехи е министър на отбраната Халид бин Мухамед Атие на Катар, който дава парите.
виждаме го Хулусия Карсъс, че ето го, виждаме го, а това отзад са турските военни съветници, консултанти, които са изпратени там на мисия като резултат от постигнатото месец ноември миналата година споразумение за военно-техническо и отбранително сътрудничество между Турция и Либия. Като ги гледате тия 25 годишни момчета, едва ли те са инструктори, т.е. хора с богат боен опит, които да обучават либийските сили за сигурност. Това са бойни командоси от турските специални части, въздушно-преносимите дивизии, парашутните дивизии, командоси с опит от войната в Северна Сирия и срещу кюрдите в Югоизточен Анадол. А между тях има и командировани платени наемници от сирийските джихадисти, които са там на терен, но те изнасят кървата цена на сраженията по бойните полета на Либия. Бяха извършени важни промени в правителството на Либия. Именно това е, може би, в основата на темата ни, че Турция се меси в вътрешните работи на назначава, Либия. Да. Дърпа конците. Кои министри? Колко министри бяха сменени? Най-напред единия ръководител на клана на мюсюлманските братя в Триполи, сегашния приятел на Ердоган, Файез Ал-Сарач, така наречения премиер-министър, уволни преди 4 дни вътрешния министър Фетхи Башба. Защо? Поводът беше намерен към 25-26 август в Триполи и други градове на Либия. Избухнаха масови улични протести на младежите с социални главно искания против безработицата, против глада и бедността, против липсата на вода и електроенергия при жега 45 градуса там. Представите ли си климатици, който има хладилници, да не работят? По цели дни спират електричеството в столицата Триполи. Защо? Защото е цветуща либийската икономика. До това я докараха мюсюлманските братя и гражданската война. Между прочим, тук използвам да кажа нещо много важно, което се знае от малко наши зрители. На 17 декември 2015 година в марокканския град Сухейрат беше подписано съглашение между враждуващите групировки в Либия. Става дума 2015 година за мирен преход, за създаване на правителство, избори за парламент. Това споразумение остана наполовина реализирано. Не говоря за това, че в Тобрук има законно избран парламент, който също е международно признат. Това е парламента на халифа Хафтар. А правителството на Файез Ал-Сарач също е международно признато, съгласно тази спогодба от 2015 година. Но там е записано в тази спогодба срока на действие, т.е. пълномощията на правителството и на парламента изтичат на 17 декември 2017 година. И една забележка, допълнение, е много важно. При форс-мажорни обстоятелства, невъзможност за провеждане на избори и така нататък, срока на това споразумение, т.е. законността на правителството в Триполи и на парламента в Тобрук, могат да бъдат продължени с още една година, т.е. до 17 декември 2018 година. Сега ще станат вече две години, откакто този договор е недействителен. Т.е. правителството в Триполи на мюсюлманския брат Сарач, да не ми говорят агенции, вестници, коментатори, че това било законно признато. То е вече нелегитимно. Защото срока на действие на договора от Сухейрат изтече преди две години. Възможно ли е да се стигне там, каза, протести за, така да кажа, проблеми, битови нужди, които не са задоволени? Може ли да се стигне до гражданска война? Тя се води гражданската война. Социалните протести на младежите
само наляха масло в огъня и послужи, даде повод на мюсюлманския брат Сарач, чуйте добре, да уволни другия конкурентен мюсюлмански брат, чиято щаб-квартира е в град Мисората. Същия град, дето Турция ще прави военно-морска база. Това се дърпа задкулисно от Турция. От такива като Ердоган, Хулуси Акар, като министър на външните работи Мевлют Чавушоглу, началника на турския генштаб. Трябва да разберете. Фаяз Ал-Сарач, така наречения законен премиер в Триполи, е една кукла на конци, чието оцеляване е в ръцете на Ердоган и на турското правителство и на турската армия. Без тях той е свършил и там започне разпадането на тази мюсюлманска хунта, покровителствено от Анкара. Башара беше уволнен и беше дадено обещание, че започва съдебно разследване срещу него заради корупция, заради жестока разправа с тези младежки демонстрации преди 4-5 дни. Има убити и ранени. Негови милиции нелегални са стреляли срещу младежите, които искат социални придобивки. Да, които искат нормален начин на живот. И заради потушаването на тази демонстрация, Сарач уволни своя конкурент, другия лидер на крилото в мюсюлманските братя в Мисората. В обобщение, вървим вече към финал, в обобщение. Същия уволнен, имаме покритие, пристигна на 24 часа след като беше уволнен. Как става този номер? Качи се на самолет, пристигна в Анкара и беше посрещнат от Хулуси Акар, военния министър. Имаме покритие. Да, и сега ще го... Да. Тоест, Турция настройва едното крило на мюсюлмански братя срещу другото крило, обещава на Сарач нещо, а в същото време заиграва с неговия политически противник, министъра на вътрешните работи. На фона на всички тези неща в близко бъдеще, какво може да очаква Либия? Тук пък виждаме същия уволнен министър на вътрешните работи, който пристига на 28-ми след посещението си в Анкара. Вижте как го посрещат на международното летище в Триполи. Генерали, полковници, това не са униформени служители на полицията, които регулират уличното движение. Това са кадрови военни, т.е. в Триполи се създават две хунти. Една начало с министъра на вътрешните работи, виждате го, цивилния, ето го, това е, който беше в Анкара, след като беше уж уволнен и вместо да бъде арестуван, той замина за Анкара и носи послания. Там се създават условия за междуособици въоръжени вътре в самото правителство на мюсюлманските братя. В обобщение какво можем да кажем? На 21 август беше сключено така нареченото споразумение за прекратяване на огъня. Тази година? Да, преди 10 дена, след много усилия на ООН, посредници, Турция, Италия, Русия, между Халифа Хафтар и Фаяз Ал-Сарач в района на най-конфликтната точка в момента от противопоставянето между Бенгази и Триполи. Това е Сирт, града, който беше превзет от Хафтар месец януари, и Джуфра, също голямо военно летище. Беше договорено този район да бъде евакуирани тежките въоръжения. Да напуснат Либия всички чужди платени наемници. И най-важното, до година месец март да се проведат. Най-после решиха, че спогодбата от Сухейрат е невалидна и март месец до година трябва да има избори за президент и за нов парламент на Либия. Какво ще стане? Дали ще стане при тази каша? Просто не ми се иска... Малко вероятно. Много. То вече на фона на слушащото нарушено се там... Нарушено е. Примирието е вече нарушено. Либийското правителство в Триполи се оплаква чрез военния си говорител полковник Кануну, че системи ГРАД, бойни машини BM-21, са
подложили на ракетен обстрел позиции на армията на Фаез Сарач. Тоест, примирието за прекратяване на огъня е нарушено. Ще проследим тази тема и ще се радваме отново да ни гостуваш и да ни информираш за актуалната обстановка. С удоволствие. Така разговора ни завършва. Останете с програмата ни.